Гошо, за втора поредна година участваш в турнира на Ариана. Полезен ли е този турнир? За аматьори, да, наистина е една голяма перспектива за момчета, които искат да се доказват в футбола и играят с огромно желание, наистина. Дават всичко от себе си. Специално в този турнир, като гледам отборите, всеки заслужава да стане първи, да спечели. Наистина огромно е желанието от всички футболисти, от всички отбори. Пожелавам успех на всички и наистина без контузии. Не е ли тъжно, че именно една частна компания, като производителите на тази марка бира, се заема да популяризира футбола, да създава такива условия, а наистина аматьорите нямат условия реално в България? Да, наистина така е, но все пак трябва. Това е едно поле за изява наистина за аматьорите, специално за Ариана. Благодарим, както и за други такива организатори. Тук желанието наистина е прекалено много голямо. Всички отбори се раздават, живеят с много от тези момчета наистина женеят с футбол, макар че не са се доказали в футбол, в професионалния футбол, все пак дават всичко от себе си, мислят за футбола. Надявам се тази стръв и енергия, която да я има и в самите професионалисти. Нали, все пак, наистина, аз за сетен път се убеждавам, че наистина момчета, които нямат много качества, но имат страшна амбиция, хъс, себераздаване, така имат сърце, както се казва, и дават всички от себе си. Тъжното е наистина, както ти каза, но аз мисля, че нещата бавно ще се оправят по-малко. Все пак, нали, аз мисля, виждам, че наистина почва да се подобряват инфраструктурата макар че много късно според мен да се продължава инфраструктурата на професионалните клубове, като се почне от бази, терени, но с помощта на държавата, аз мисля, че наистина държавата специално за спорта и за футбола, мисля, че почна да помага страшно много. За първи път Ариана дава шанс на някои от тези момчета да тренират с Литекс, да бъдат на лагер с тях. Смяташ ли, че може професионален футбол да открие някои футболисти? Не, малко е трудно наистина тук за малки вратички. Корена разликата е с големия футбол. Тук повечето на желание и на амбиция, но това пак е една достойна проява за уважение наистина, да играе срещу шампиона на Литекс. Всички тези момчета, които вземат участие и станат първи, ще изпитат една голяма радост и благодарим също така и все пак и на Футболния съюз, все пак, че нали, шампион на България ще вземе участие срещу първенец на Ариана. Няма как да те попитам за онова 0-3 от Англия. Какво да ти кажа, наистина се видя, че нашите възможности не сме дорасли. Англия е с класа над нас. Опитахме се, според мен, да играем в футбол, да се надиграем с тях и това ни беше грешката. Все пак по качество, по възможности и по класа Англия надвишава се. Така че много тъжно е, все пак тъжно е, но това е факт и трябва да се вземат коренни мерки специално за това нещо. Може да не отговаряш на този въпрос. Мнозина мои колеги определиха този национален отбор като най-слабия в историята на България. Аз не мога да критикувам, все пак съм българин, няма. За мен е така, болна тема наистина, но все пак надявам се, тази вече квалификационна фаза е загубена, надявам се от новата, която е още по-трудна група, ще ни бъде много трудно, наистина паднахме в най-тежката група според мен. Трябва, според мен, като че ли наистина вече трябва да се подмлади малко отбори и така, примерно 1-2-3 години наистина, според мен да се отдаде на един такъв млад и боеспособен отбор. Виждате, примерно, едни Беларус, които са почти всички футболисти, както и Бати Борисов, само всички футболисти са от Беларус, но така добре, като отбор добре стоят. Наистина, те малките отбори, джуджета, както им казвам, Лихтенщайн, се противоставя много добре и на другите отбори. За наше нещастие, наистина, нашия отбор с последно време така не се представя чак толкова много добре. Вече малките джуджета не се съобразяват с нас, но това е факта, но наистина само ние самите като българи, като характери, само може да излезем от тази криза. И накрая, може ли да успокоим феновете на Берое? Кошмарен старт в първенство. Аз мисля, че при Берое наистина загубиха първите 4 мача, но като потенциал, като възможности, този отбор наистина опитва се да играе в футбол, добър треньор, също така финансово обезпечен отбор, един много добър финансов бюджет, благодарение на държавата, на общината и така на местните бизнесмени на Стара Загора. Аз мисля, че отбора на Берое ще тръгне нагоре. Мерси.